В този урок ще говорим за селекции. Това може би е най-простата селекция на правоъгълник. Сега с тази селекция мога да правя много неща, като например да я запълна с Alt Backspace или от тук с цвят. Мога да рисувам в нея. Мога да я преместа. Мога да и пусна градиент. Мога да изрязвам от нея с друг правоъгълник, като държа Alt. Или да направя Intersect, което ще ми даде сечението между две селекции с Shift и Alt. Мога да използвам всички инструменти и те ще ефектират само селекцията вътре. В менюто Select имам инструменти за работа с тази селекция. Например, мога да й дам Smooth. Забележете ръбовете се заоблиха. Или мога да й дам Feeder, което е доста ползвано. Като мога да увелича също. Или намаля с контракт. Когато задържим бутона на мишката тук за по-дълго време, ще се покажат допълнителни опции, като сега вече селектираме елипси или еднопикселови линии, хоризонтални и вертикални, които доста се използват в Web. С Last Tool мога да селектирам, докато драгвам мишката. Селекциите могат да бъдат рафинирани от тук, Refine Edge, като мога да ги заоблям, да им слагам Feeder. Или контраст, т.е. обратното на фидър, да ги увеличавам и намалям. Могат да бъдат инвертвани. Например, това е нормалната ми селекция. Когато дам инверт, това ще бъде селекцията ми. Върху селекциите дори може да пускате филтри. Това става, когато влезете в Quick Mask, докато имате вашата селекция, и натиснете на филтъра, който искате. След това натискате обратно Quick Mask бутона. Много-много не се разбира от тази селекция в момента, но когато е запълна, виждате, че съм добавил филтър на самата селекция. Селекциите също така могат да бъдат превръщани в маски. Например, в Layer, Layer Mask, Reveal Selection. Сега маската ми е тук, на картинката тук. И с четка, например, докато чертая с бяло, върху маската, забележете, не върху картинката, мога да подобрявам моята маска. Селекциите също така могат да бъдат прехвърлени в други файлове и записвани, което на мен ми беше доста полезно. Сега мога да си я лоудна, Load Selection.
Селекциите също така може да ги рисувате и с четка. Когато влезна в Quick Mask, избера своята четка. След това натисна пак на Quick Mask. Един от често срещаните проблеми с тези селекции, когато без да искате селектирате един малък пиксел с неволно натискане и след това се опитвате да направите нещо по картинката и нищо не става, или пускате филтър и пак нищо не става. Тогава трябва да просто да натиснете някъде другаде по екрана и нещата ще почнат да работят. Важно е да се отбележи, че филтрите работят върху селекцията, както и почти всички други инструменти. Внимавайте с маската. Доста често се среща някой да натисне и да се чуи защо нищо не работи. И се получава червен цвят, когато трябва да е черен. Реално сме в инструмента за маска и трябва да се махнем от него. От някоя селекция също така мога да си извадим нов слой. Когато кътнем и дадем пейст, създаде нов слой горе. Инструментите за селекция са много. Един от най-добрите е Quick Selection Tool. Когато задържам Alt, изтривам селекция. След това в Refine Edge мога да го подобря. И от тук да създам нов layer. New layer with layer mask. Както виждате, автоматично извади нашата селекция. Създаде ново копие на слоя и му сложим маска с селекцията. Сега от тук мога да я подобря, ако искам. Селекцията е един от най-важните инструменти в Photoshop и той се комбинира с всички останали.